It's okay, I'm good. Let's go! Здравейте, отново съм аз Вал Станов и бих искал да ви представя един от продуктите, който използвам аз в моя експеримент. И той отново е на марка BioFit, казва се VitaFlex Liquid. Този продукт е специфичен. Това е вид хранителна добавка, която се взима за протекция, възстановяване на стави на сухожилия. Принципно продуктът е предназначен за хора, които имат ставни проблеми и за трениращи, които натоварват прекомерно много ставите. Както знаете, основната функция на живата материя е движението. И движението в всичките движения в човешкото тяло са само кръгови. Извършват се ставите под действие на мускулите, захванати за костите чрез съответните сухожилия. Този продукт е на марка BioFit и мога да ви кажа, че е може би един от най-полезните и единствено в България продукт. Той е разработен, произведен е и тестван в флаш лаборатория в Германия за марка BioFit. Тестван и върху мене. Естествено, аз съм много очарован от продукта. В продукта има глюкозамин сулфат, хлонидрил сулфат, метил сулфат, метан, елполин, елглицин, колаген хидролизат, цинк, селен, витамин С, витамин Е и така особено важна хиалуронова киселина. Хиалуроновата киселина е един от основните елементи, които изграждат междуклетъчното вещество при бозайниците. Изградена е от глюкуронова киселина, N-ацетилглюкозамин. Този вид киселина има и силно желиращ ефект. Също така в повечето среди я наричат подмладяваща киселина. Използва се в хирургията и така нататък. Върху мен самият VitaFlex има, мога да ви кажа, невероятен ефект, защото аз съм човек, който поради ред причини имам проблеми с стави, с кости и така нататък. И принципно, ставайки сутрин, се чуваше един неприятен звук от щракане на ставите, дори болки, схващания и така нататък. Принципно на самата опаковка на продукта пише, че трябва да се пие минимум 60 дена, за да усетите ефект. Днес е ден, значи пета седмица, в средата на петата седмица сме. Аз сутрин нямам никакви проблеми, вече по-лесно тренирам, не ми щракат костите и ставите, нямам болки. Мога да кажа, че първо усетих така след 15-20 ден едно повлияване и всеки ден по-добре и по-добре. Продуктът е много лесен за употреба. Всяка сутрин пиете по една лъжица, супена лъжица и така. Това е от мен. Пробвайте го и вие, VitaFlex. Продуктът е много подходящ за хора, които се занимават активно с спорт, особено хора, които се занимават с бойни спортове. И също така за хора, които за по-възрастни, защото с възрастта костната плътност намалява. Костите, ставите са по-чупливи, сухожилията са по-слаби, движенията в ставите по-ограничени, появяват се болки и така нататък. Този продукт е много полезен също така и за по-възрастни хора. Това е от мен. Желая ви приятен ден. До нови срещи!